Какви са основните дейности, които Фондация Charity M извършва? Фондация Charity M подкрепя следните каузи. Фондът за взаимопомощ е създаден, за да подкрепи хора в нужда, изправени пред трудности и препятствия. Ние вярваме, че всеки човек заслужава шанс за по-добър живот и сме тук, за да подадем ръка на онези, които се нуждаят от нея. Бедността и социалното изключване са комплексни проблеми, с много изменения. Те засягат не само доходите и материалното състояние на хората, но и възможностите им активно да участват в обществото. Около 100 милиона души са били бездомни и в бедност по света през 2019 година, като броят им се е увеличил значително през последните години. В Европа около 4,4 милиона души са били бездомни през 2019 година, а в България около 12 000 души. Бедните и бездомни хора нямат достатъчно храна, което може да доведе до гладуване и недохранването им. Бедните и бездомни хора имат по-лошо здраве от останалите части от населението. Хората от тези групи са по-склонни да страдат от хронични заболявания и да имат по-ниска продължителност на живота. Бедните и бездомните хора не могат да ходят на училище, което им пречи да получават образование и да се измъкнат от бедността. Бедността и бездомността могат да тласнат хората към престъпност. Колкото повече хора знаят за проблема, свързан с бедността и бездомността, толкова по-вероятно е да се предприемат действията за неговото решаване. Лечение, медицина и здравеопазване. Осигуряване на подкрепа, ресурси и възможност за лечение на социално значими и редки заболявания на лица и семейства в нужда в страната и в чужбина. Финансиране на закупуване на медицинско оборудване за болници, осигуряване на достъп до качествено здравеопазване за хора от маргинализираните групи. Провеждане на здравни кампании за превенция на заболяванията. Спешно набиране на средства е осигуряване на помощ за пострадали от пожари, земетресения, наводнения и природни бедствия. Образование и обществени каузи. Осигуряване на стипендии за талантливи деца от нискодоходни семейства. Финансиране на програми за ранно детско образование в уязвими общности. Подпомагане на изграждането и обновяването на училища в селските райони. Осигуряване на ресурси за модерно образование. Грижа за възрастни и самотни хора. Осигуряваме грижа за възрастни хора и професионална помощ и подкрепа. Предоставяне на социални услуги за по-активен и пълноценен живот. Помощ за самотни хора в преодоляване на самотата, заедно в грижа и подкрепа. Животни. Подкрепа на каузи за събиране на средства за приюти за животни, за покупка на храни, лекарства, ваксини, постелки, играчки и други. Организиране на кампании за кастрация, обезпаразитяване и маркиране на бездомни животни. Създаване на кампании за намиране на осиновители, на изоставени и малтретирани животни. Опазване на околната среда. Застъпничеството, подпомагане на усилия за опазване на околната среда и устойчивостта, финансиране на проекти за опазване на природните ресурси, подпомагане на инициативи за борба с климатичните промени, повишаване на екологичната осведоменост сред обществото, подкрепа на зелени технологии, подкрепа за култура и изкуство, финансиране на стипендии за млади творци, подпомагане на културни проекти в различни сфери, реставрация на културни паметници, осигуряване на достъп до култура за хора от различни социални групи, набиране на средства за подпомагане на дейността на читалищата, насърчаване на културния обем и разбирателството между различните общности, помощ за бежанци и пострадали от военни конфликти. Фондация Charity M организира кампании в подкрепа и помощ на бежанци и хора, търсещи убежище,
включително бежанци, пострадали от военни конфликти. Платформата ще организира кампании в подкрепа на програми за интеграция на мигранти и бежанци. Ресурсите от кампаниите ще предоставят хуманитарна помощ и защита на живота, здравето и достойнството на жертвите на въоръжени конфликти.